Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството. Фолклорна формация Славей към православното неделно училище Свети Благоверен цар Петър Български град Сандански получи заслужени отличия на 9-тия национален музикален и танцов конкурс Пиленце пее град София. Първо и второ място, златен медал и поощрителна награда успяха да си спечелят с таланта децата с ръководител госпожа Магдалена Танчева. Двама от участниците, Дарина и Станислав, са се явявали на конкурса поне два пъти като индивидуални участници и имат спечелени първи награди за участието си. Като група децата участват за първи път. За радостта от отличното представяне на децата разговаряхме с тяхната ръководителка Магдалена Танчева. Много се радваме на успеха, който постигнахме на националния фолклорен фестивал за народни песни и танци. Пиленце пее 2020 година в София. Много се радвам, че децата бяха много спокойни и се представиха много добре. И спечелихме с фолклорната формация първо място. Както и Станислав Георгиев спечели първо място. За първи път пуснахме трио от големите наши славеи. Това са Дарина Дамянова, Василена Терзийска и Станислав Георгиев. Те също имат първо място. На второ място са класирали Дарина Дамянова, на трето Василена Терзийска и имаме поощрителна награда за Димитър Митрев. Поздравявам ги с успеха и се надяваме през тази година да имаме още успехи и пандемията най-сетне да отмине. И също ги поздравяваме и тях и вас поздравяваме за този успех. Кои бяха творбите, с които се представиха вашите ученици? Това са песни от нашия край. Това са Прошета се млад войвода, изпяхме. И Дръгнала мома ни с поле, общите песни, които изпяхме. Националният конкурс Пиленце пее се провежда за 9-ти път и предоставя професионални условия на участниците да покажат своя талант и да се състезават с деца от цялата страна. Тази година заради пандемията регламента на конкурса е бил допълнен с възможност участниците да представят своите изпълнения и онлайн. Основната цел на конкурса е да пази българските традиции и да разпространява българския фолклор. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Net Plus. Сигурни в качеството.